Какво става, пичове? Как сте днеска? Ще снимам с новата камера вече, която имам. Именно на Panasonic си закупих една камера. Може би по-нататък ще направя едно видео специално за нея. Нещо като ревю ще ви покажа за какво става въпрос. Днеска ще правя реакция на едни супер скандални обяви в интернет за имоти в Пловдив, за магазини. Така че не изпускайте видеото, а можете да се абонирате за канала, да натиснете камбанката, да дадете палец нагоре, ако ви харесва това, което аз правя. И аре да почваме! Нека да започнем с първата обява, която е най-скандална, за $500 000 лева. И нататък вече съм си ги подбрал от по-скандална, по малко по-скандална и така нататък. И такива, които са по-адекватни и нормални. Общо са 4 обяви и така. Приятно гледане! И така, пичове, почвам с реакцията на скандални имоти и магазини в Пловдив, като съм ги избрал 4-те да бъдат на локация в центъра. Първия магазин тук е супер скандален. Първо вижте обявата, има 2 снимки, описание, да, горе-долу има. Предлагам на вашето внимание магазин за продажба, имот се намира в супер център, наистина е така. Намира се до телевизионната кула и радио. Цената е супер скандална. 6410 евро на квадрат. Вие нормални ли сте? Какво ви става? Бензин ли пиете? Поне за тия пари да си беше направил труда или не знам, жена ли е, мъж ли е, да беше сложила повече снимки отвътре, да видим магазина. За $500 000 е бати скандалния магазин. Човек. Гледайте. Иначе наистина е в топ център магазина, ама пак трябва да си ми плюли в мозъка Камили да го купа на такава цена. Ти в Париж струват по-малко, бе, човек, магазините сигурно. Ти в София, където е 1000 пъти по-предпочитано и такова, това е скандално ми е, тая обява. И тук даже са написали за кредита майна. 1000 евро на месец за 30 години и потъваш в робство за този кредит. Това няма изплащане за 30 години, ама в отделен епизод ще направя за кредитите и ще обясня и аз какви кредити съм взел, какви кредити имам в момента и така. В общи линия това за първата обява. Тя е най-скандална, както може да си направите сметка. Ама като има балъци на този пазар да дават такива пари, те растат цените, така че не са виновни брокерите и агенциите. Втория имот е на Света Петка до центъра. Център в Пловдив пак. Той имот, що годе е малко по-разумна цена, както може да си направите сметка, 1825 евро на квадрат, общо 72 999 евро. И не е много зле. Смисъл такъв, че горе-долу, както гледам, боядисани стени, пода е добре, тоалетната горе-долу добре. Абе, за тази локация то е доста добре. По-добро описание има. Централна локация. Предлагаме партерен магазин. Може би се сещам там отстрани на Света Петка се пада. Някъде там имаше едни такива магазинчета. До нея точно отстрани. Така, с втората обява. Тя е на Централна гара. Малко като локация е зле. Доста по-зле от тия предишните две. И тук искат 1950 евро на квадрат. Общо 78 000 евро.
Това няма лошо. Ама за 20 квадрата нещо шано. Иначе дайте да разгледаме. Така като гледам, иначе отвътре е много добре. Има си такова, плочки, работи. Пичове, да бяхте измили преди да снимате, бе, човек. Скандално да продаваш нещо и да ни го измий с мръсотията, с кълта да седи. Гледай, мръсотия. Иначе е добре, горе-долу. Ако беше по-добре локацията. Иначе, да, нека преминем към второто. Към четвъртата обява, т.е. Четвъртата обява на Южен. Тя е малко скандална като цена. Локацията не е кой знае колко хубава. 2105 евро на квадрат. 40 000 евро общо. Описание има ли? Има някакво описание, добре. Предлагаме отлична инвестиция в квартал Южен. Помещението има собствен санитарен възел. Продава се обзаведено. Дай да видим за какво става въпрос. Да, наистина е добре. Но ама цената е доста висока. Иначе като цяло влизате, зареждате и почвате да бачкате. Като цяло бива. Пичове, в общи линии това беше видеото. Иска да ви покажа абсурдни обяви за магазини. И мен ми е особено първата обява там с половин милион, която е на центъра. Това е супер скандално и нереално. Ако някой го купи, нека ми пише и ще направим видео. Да го питам аз за какво е дала такава цена. Той трябва да само не знам. И така, до нови срещи!